Здравейте и добре дошли в новата ни поредица от влогове. Днес снимаме първият ни влог, който ще е фокусиран върху ADCC Trials и как преминават последните ми дни от подготовката за ADCC Trials, които ще се случват в Сърбия този уикенд, събота и неделя. Какво е ADCC Trials? ADCC Trials е едно от най-големите събития, които се случва в нашия спорт, тъй като участват едни от най-добрите момчета в света и в Европа. Сблъскваме сили, натепиха и разбира се, само първият достига до световната сцена, до световното на ADCC, като бих казал, че конкуренцията е много голяма, тъй като сме по над 100 човека в категория и както казах, само първия достига до световната сцена. Това ще е много голямо предизвикателство за мен, тъй като отивам за трети път и днес ще ви покажем как протичат едни от последните дни в нашата подготовка за ADCC Trials. И тук вече искам да изпутам, за да падна на горещото коляно и чак тогава ще пристъпя. Нашия Ел Чапо! Нашия ветеран на отбора. Пътува чак от Харманли до Хюстън Сити. Хюстън Сити, зитим! Който ще преминаваме. След малко ще влезна тук и към тази стъпка. Набързо искам да видя всички, което ще направи тук още по-стабилна позицията ли. Ще му е много по-трудно в момента да разгъва с краката. Точно така. Казахме следващата стъпка е леко да променим мъгъла, да изстреляме единия крак хубаво назад и нагоре. Оп, за да барикадираме в момента само единия му крак, едната кука. 3, 2, 1. Време момчета, обратно всички тук. И чуе, разберете, че при бодилофт бакса най-важното нещо е нещата да се случват градивно, да не бързате и да сте много плътни. Следващата ми стъпка, вижте как искам колената да идват максимално тук плътно към лактите ми. И погледа казахме е по посока на ръката, която е излезнала отстрани. Там вие се съблегна на сферата Пуканки искате ли? Искате пуканки да ви раздам. Казваме това, което искаме, вижте, да идвам напред, не искам да стоя тук назад, защото всичко ще рамкира, ще ме избутва така, че главата е вашата трета ръка. Набързо това, което искам сега от вас е единият позволява на другия да влезе, да се скопче и бодилока и стартираме играта от тук, като 2 минутки единият ще работи отгоре, а другите ще са само отдолу. Целта на тези отдолу е изцяло да възстановят гарда си, нали, или да не ми позволяват да ги пасвам, или да ме свипнат. Или гард ретеншън, или свип за тези отдолу. Айде, 3, 2, 1, всеки да се праща противника. Up in here, God gon' make me go on out. Айде, boys, come on, boys! Ставам и за рапер! Y'all gon' make me lose my mind. Up in here, y'all gon' make me go all out. Up in here, y'all gon' make me act a fool. Up in here, y'all gon' make me lose my cool. Up in here. If I got to bring it to you cowards, then it's gonna be quick. Aight, all your men that been in jail before, suck my dick. And all the motherfuckers you run with, get done with, dumb quick. You gon' poke the dog or some bum. Aight, they go to 1-1, all over some dumb. Ain't that something? Remind me of a strip club. Every time we come around, it's like, I just gotta get my dicks up. And I don't know who you think you're talking to, but I'm not him, alright? Slim, so watch what you do, or you gon' find yourself
next to someone else. And we all thought you loved yourself, but that couldn't have been the issue. Or maybe they just saying that now cause they miss you. Maybe they tried to diss you. That's why you laying on your back, looking at the roof of the church. Preacher telling the truth and it hurts. Какво е най-важното в последните дни преди пробите? Ами, бих казал, че доста неща са много важни преди пробите, особено последните дни. Трябва определено да се обръща внимание на това как се храним. Най-вече ако сваляш килограми, това не е мой проблем, тъй като аз не свалям, а обратното опитвам се да кача килограми. ADCC-трайлите са известни с това, че също така категориите са през 10 кг, 6, 6, 7, 7, 8, 8, 9, 9 и мисля, че 9, 9 плюс. И доста от атлетите свалят от 70 и малко, свалят за 66. И тъй като кантара е предната вечер преди състезанието, имат време да възстановят килограмите, особено ако знаят как да свалят правилно. Вече в днешно време има доста трикове с водата, как да стопиш доста килограми и после да ги възстановиш, за да си максимално свеж. Така че много важно нещо е да обръщаме внимание на храната, независимо че аз не свалям килограми, пак гледам да се храня добре, да се храня чисто, да не натварвам организма с излишни боклуци, така да го кажем. И най-важното нещо бих казал тренировките и как се отнасяме към самите тренировки. И това, че последните дни трябва да намалим темпото. Лично аз спирам и щангата, гледам повече да правя мобилност или сутрин някакви така по-експлозивни движения, които просто да поддържат тялото ми. Повече позиционни борби през седмицата, за да няма толкова скрамбали, да се задържим максимално здраве до трайлите. И това бих казал, че е едно от най-важните неща. Съня, възстановяването, тренировките, храната трябва да са на ниво. Каква е най-честата грешка, която хората правят точно преди състезание? Ами, най-честата грешка, която можеш да направиш, може би е това да продължаваш примерно с тежка щанга преди състезание, тъй като се отдървеш, не е най-добрият вариант, който можеш да избереш. Друга основна грешка е, че примерно претоварват от към борбите, от тренировките, мислят си, че като им остава малко време до състезанието и тогава е момента да натискат на макс. И най-голямата грешка е да се опитваш да правиш нещо ново преди състезание или да учиш нещо ново и да се опитваш, примерно последните дни да правиш неща, които изобщо не си ги работил. Това бих казал, че е грешка и след което да се пробваш тези неща да ги вработиш в играта си, ще е доста трудно. Това ми се е случвало и на мен, на първите ми проби. Няма да забравя, бях видял така един човек от Норф Сауф, на Марсел Гарсия, с който е. И първата ми среща, на първите ми проби успях да пасна момчето, успях да взема позиция, но после си вкара куките чрез скорпиона, вземи гърба. Именно защото бях застанал точно в тази позиция и все още не знаех как добре да се позиционирам и точно поради тази причина загубих и срещата си. Най-важното нещо е човек да запази това, което досега е тренирал, това в което е най-добър и да се опитва да усъвършенства точно тази част от себе си. Back to the vlog, готови за кантара. Back to the daily vlog. Къде го Боби? Back to the daily vlog after 2 years. After 2 years, Genos disappearing. Утре екшън. Уникално, перфектно, позитивно сме заредени, душевно и се зареждаме, хидратираме и утре мачкаме. И тренер, как се чувствате? Страхотно. Тренера ни сваля килограми, така че всичко е наред. Само да се надяваме да видим кантара. Гледахме и кантара. 63 ги заковахме. Back to the vlog, ето ги момчета от Pitbulls. Boys, are you ready? Ready for war. Сега отиваме. Сега отиваме към залата.
около 2 часа ни е срещата. Първа среща сме с едно момче от Англия. Така че сме готови, заредени. И ще мачкаме. Ще мачкаме. Точно. Ус! Загряваме. После мачкаме. Мету Василис Теодор Балач Лев Оскар Джамал Карабашев Джейзи Гехас Томас Каратас Амра Коен. Приключихме с нашите ADCC Trials. За съжаление загубихме още първата среща с 2 точки. Но това е част от играта. Тези, които не играят, не губят. Така че един ден със сигурност знам, че ще стигнем до върха. Благодаря на всички, които ме подкрепят и които са зад мен, най-вече на отборът ми. Нашите хора се тръгнаха.